И да, значи, здравейте потребители от YouTube 7 и VBOX. Аз съм Дуданер и сега ще ви покажа как да направим интро като моето, а моето е ето така. Опа, извинявам се. Ето така. И да, надявам се интрото да ви е харесало. Само да видя дали записвам. И първо ви трябва една песен. Нали, аз съм направил абсолютно същото интро като предишното. Няма да е горе-долу същото смисъл. Значи искам да си към Teja Studio 7 и 8. След това трябва да ви един аудио. Дърпате го тука. След това го дърпате тука. Изчаквате. Давате райбърли. И тук избирате, ето тук на тези подпапки. Има много, примерно ето тук. И примерно ето. И анимате титъл. И ето тук. Другото ето го и моето. И след това, ако искаме, нали, след като сме си избрали, дърпаме го ето така. И тук му даваме така. След това, тук би трябвало да се бъгне. Не се бъгна. Добре, някой ще се бъгне. Ако се бъгне и има по-малко, така. Местите го и си го оправяте, нали, от тук. И си готови. Или просто кликате върху него и така след това цъкате тук. Цъкате на това. И цъкате на Call Out. И това, нали, тук примерно пишете Дончо Пенчо. И пускате интрото и то си пише Дончо Пенчо. И да, след това, нали, давате продукция Share. Тук си го коментирате с 720p. И да, това беше като цяло. Надявам се клипа да ви е харесал. И чао.